Здравейте и добре дошли в новото видео за празни опаковки. Днес ще ви представя доста опаковки, които с моето семейство успяхме да изразходваме в рамките на 2 месеца. Започвам с продуктите за баня и по-специално шампуаните. Първият шампуан, който използвахме е детски. Моята дъщеря, много често и купувам шампуаните на Лореал. Редуваме шампуаните. Много е доволна от серията на Лореал за деца. Този в случая е с манго и тропически плодове. Следващият шампуан е мой. Доста го похвалиха, но честно казано аз не видях някакъв вау ефект с черен чесъне против косопад. Беше в промоция 2 на цената за едно и случайно в магазина с една клиентка се комбинирахме, но има и по-добри шампуани за моята коса, като най-добрият, който съм срещала е на Дори, но доста им повишиха цените. Следващите неща, това са душгеловете. Един мъжки душгел на Avon, доста голяма опаковка, 720 мл. Мъжете, знаете, го използват за всичко: коса, брада, тяло. Доволен е моя мъж, доста време изкарва и редовно му вземам, като редувам ароматите. Друг душгел е дамския на Avon от серията Синсес с малина. Хубав душгел, богат, с приятен аромат, който, разбира се, не се задържа, но си върши работата за банята. Следващият продукт, това е интимен гел от серията на Avon. Смениха им опаковките, вече са с други опаковки. В интерес на истината тази ми е доста по-удобна, но съдържанието няма промяна. Използвам го постоянно. Следващите продукти са продукти за коса. Грижа за косата. Една маска за коса на DAV. Много бързо изразходваме маските в къщи, защото детето също ползва и то доста стабилно количество. От тази, в интерес на истината, съм използвала 2, максимум 3 пъти. Продуктите на DAV са хубави, купуваме ги внос, не са произведени за българския пазар и много ми харесват. Следващата маска за коса е на Avon. Отново малко успях да я използвам, но много ми хареса. Аромата е страхотен, косата остава мека, лесно се разрезва след това. Доволна съм от продуктите за коса на Avon. Не всички, но специално този, да. Един продукт за топлинна защита, спрейчето на Avon. Честно казано, винаги използвам топлинна защита. Дали има ефект или не знам. Моята коса е доста дълга, гъста, чуплива и винаги трудно успявам да я поддържам. Малък е флакона, но доста бързо ми свършва. Сега съм си взела един доста по-голям професионален, също съм доволна от него. Следващият продукт за коса е един скраб за коса, за скалп. В интерес на истината, за първи път ползвам такъв продукт. Беше ми се падна от кутия на Белбокс. Не видях кой знае какво, изразходвах си го, 25 мл е. Ако ми се падне в някоя кутия, пак бих използвала, но не бих си купила специално такъв продукт. Следващият балсам за коса или маска, това е на Лореал, тъй като използвам техните бои за коса на преференс и винаги имам по 2-3 резерв, тъй като доста време изкарва този балсам. Страхотен е. Редовно си го използвам, затова не мога да се включа в използването на стандартните маски за коса. Следващите продукти са за устна хигиена. Пастата за зъби на бочко с банан, която винаги си имаме в къщи, тъй като детето друга не признава малкия. Една паста за зъби на Блендамед с активен въглен. Доволни сме, почиства добре, освежава и
Colgate. За първи път вземам на Colgate тази серия. Не знам нова ли е. Много ни хареса. Много ни хареса. Свежа, приятна, почиства добре. Бих купила отново. Следващите продукти. Това са продуктите за лице. И започвам с серумите. Два серума. Единия, ето този е с ретинол. Използвам го есента и зимата, като разбира се след това използвам слънцезащита. Използвам серуми вече доста време, доволна съм и винаги си вземам понякога и различни, за да пробвам вариантите. Този е с витамин С, пак на същата фирма. Също хубав серум, но този с витамин С доста бързо се окислява, така че трябва да се използва редовно, за да не се хвърля продукт. Това е опаковката на серума с витамин С. Мисля, че беше, да, запазила съм и нея. Следващият продукт е един скраб за лице от Lidl на тяхната серия Сиен с кафе и кокосово масло. Съответно, за моята тип кожа, кокосовото масло не е препоръчително, тъй като аз имам мазна кожа, но в малки количества, веднъж максимум 2 пъти в седмицата си го използвах. Винаги използвам серуми в банята. Една мостра на колагена, база, крем-филтър някакъв. Харесват ми продуктите на колагена, малко са пресилени рекламите им, но пък не са лоши. Един тоник за лице на Нивея с натурални съставки. Хареса ми, аз винаги използвам сутрин вечер, без тоник не оставам. И един крем за лице на Avon, на New, серията New, дневен крем, много ми хареса. Мисля, че имаше и слънцезащита, да, с 25% слънцезащитен фактор. Харесвам продуктите на Avon, представител съм и си ги използвам. Едно парфюмче успях да изхъбя. Отново на Avon, на серията Maxima. Обичам тежки аромати през есения зимния сезон. Хареса ми. Не е кой знае колко дълго трае, но това се зависи от типа кожа. Кремове за тяло. Разбира се, на Avon, Little Black Dress, тяхната серия Lace. Страхотен, задържа се дълго време на тялото, аромата. Прекрасни са тези парфюмните кремове. Ето тези кремчета за ръце, страхотни са за дамската чанта. Това е с арганово масло. От един турски магазин си ги бях взела. Различни видове има за лев и 50 нещо от сорта, но са много хубави и много добре хидратират. Това ми беше последния, защото имам доста кремове за ръце на различни марки, но от тази серия ми беше последен. Още един крем за лице. Подарък ми беше от приятелка в чужбина, която ходи с алоe вера. Хубав, хидратиращ, той може и за тяло да се използва, но аз си го използвах за ръце. Хубав аромат, много добра текстура, хареса ми кремчето. Кремовете за тяло за деца. Бочко до един момент вършеше страхотна работа, до момента в който не паднаха рязко температурите навън и кожата на детето, тъй като има студова алергия, започна много да се изсушава и ставаше на рани. Тогава в рамките на 2-3 дни много бързо ми помогна Бебо. Ето това, което е за лице по принцип, за суха кожа, предразположена точно към студа да се изсушава още повече. 8 лева е тази опаковчица,
от 50 мл. Много бързо ми свършва, тъй като доста често, нали, по 2 пъти на ден го мажа. Но в рамките на 2-3 дни кожата се оправя, махат се, изчезват сухите петна, става мекичка, хубава и затова зимата, студа не оставам без него. Иначе за по-нормалните температури си използвам други хидратиращи кремове. Един течен сапун, по-скоро беше душгел, така пишеше на опаковката, от Lidl, малкия като го видя, страхотно, фен е на Спайдермен, но е отвратителен. Отвратителен аромат, просто като си го сложиш на ръцете, след това е ужас. И го използвах да им пера маратонките. Следващият продукт, това е един сапун на Бочко с маслина. Винаги им вземам на децата от серията на Бочко сапуните, тъй като мисля, че са по-изчистени. И последната категория, това са ароматите. Тези спрейчета всъщност ги използвам за освежаване в тоалетна баня. Имам 4, бюджетни са, ефтини, освежаващи и вършат чудесна работа, но заемат доста място в празните ми опаковки, в кутийката с празни опаковки. Това бяха празните ми опаковки за последните 2 месеца, изразходвани от моето семейство. Надявам се това видео да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, дайте палец нагоре и ме последвайте в моят канал. Хубав ден!